Господин Пенев, какво се обърка днес? Загубихте от Левски с 2-0, но и в предни позиции сякаш не се дадохте достатъчно. Не, нищо не се обърка, просто пак казвам, ние изиграхме добър мач, аз съм доволен от момчетата. Вложиха се и изпълниха почти на 100% дадените задачи. В случая много рано допуснахме лесен гол. И изоставахме през целия матч. Не можахме да го наваксаме и съвсем логично второто по време започнахме да оставяме повече празни пространства. И така се стигна до втория гол. Изиграхме един добър матч. И отборът продължава да израства и модела на игра, който търсим, се получава. В повечето моменти се получава. Това е важно. Днес се създаде доста голови положения. На какво го давате? Тяхната сила или на слабости във вашата игра? В един матч е нормално да има голови положения. Дали се повече за един отбор и за другия, важно головете се броят на игра. Така че целият матч беше един добър матч за нас, пак казвам, с изоставен от един гол, не можахме да наваксаме. Доволен ли от играта в защита във втори пореден мач допускате 5 попадения? Ти може да играш перфектно и пак да допуснеш голове. Така че да не се повтарям, доволен съм всички момчета. Всички момчета. Който не е на терена, той не прави грешки. Така че трябва да бъдем абсолютно спокойни. Предстои нова седмица, програма за работа и това е важно. Ще има ли още входящи попълнения? Чакате ли такива? Най-вероятно ще има. Един отбор винаги, според мен, трябва да подобрява нивото си. В този ред на мисли има ли вариант пък да има изходящи? Още не знам, но не е невъзможно. Това ще да кажа, че както има изходящи, така има и входящи трансфери. Това е въпрос на време. Да, искаме да се случат, но в никакъв случай не искаме да прибързваме. Да, бързаме, да се огледаме, намерим, интересуваме се, но в никакъв случай не прибързваме. Това са две различни неща. Със спокойствие и с търпение и с тази ежедневна работа нещата се получават. Въпреки загубата, аз съм доволен, нещата се случват. Други въпроси, колеги? Ако няма, благодарим ви.